Значи господин Банев, пак ви казвам, е хасковлия, любимец. Господин Банев е един преуспял бизнесмен с изключителен авторитет. Възможно е да срещнете тук-там и някои критични бележки и за мен, и за него. Нормално е това да е така. Който е на показ, няма как хората да не се занимават. Има и доброжелатели, има и недоброжелатели. Господин Недев, той сам ще се представи, е представител на една много голяма пенсионерска организация, Обединени. Убеден съм, че той пътува с нас, присъства на нашите срещи, видя, че може да има между нас диалог, защото ние с Николай Банев във всички случаи сме ориентирани към социалната политика. Ние с господин Банев сме ориентирани към тези слоеве на населението, които са в по-тежко състояние, положение, отколкото останалата част. Този, който може да работи, той носи някакви пари. Но нашите майки, нашите бащи, деди, те са изключително зле. И ние с него задаваме един единствен и най-важният въпрос. Защо ние сме най-бедните в Европа? Този въпрос нас, двамата, ни вълнува най-много. Бедни значи неудачни години наред управляващи. Тези, които се бият в гърдите, тези, които дали съзнателно или несъзнателно, дали някой ги кара да говорят, че правят нещо, но убеден съм, че всичко това е много фалшиво. За президентската институция две думи. Няма как българският президент да се занимава с една велика страна за сметка на други. Да сключва договори зад гърба на хората с картелите, с монополите. На тайна среща да подписва договори. Затова България е нещастна. Щастливи сме, че ние бихме могли да промениме нещо. Разбира се, илюзии няма. Няма илюзия, че ние вече сме готови да ставаме президент и вице-президент, но вие може да се гордеете с нас като приятели. Един родопчанин, имам един малък опит като кандидат-президент, вие знаете, всички ме подкрепихте. Това, че аз тогава разделих 6-то място с още една партия, аз бях независим, макар от името на една партия, днешните кандидати, имената не са важни, но все пак. Каракачанов. Днеска няма смелостта да се кандидатира. Един Янев беше постоянно кандидат за нещо. Мария Капон и така нататък. Всички бяха след нас. Убеден съм, че сега ние с господин Банев сме много по-силни. Разбира се, управляващите правят всичко възможно тези кандидати, независими, особено които не споделят нещата, които те правят. Ние сме против това да се биеме в гърдите. Нищо не се случва, ние сме най-гладните в Европа. Нашето участие ще допринесе да се чуе гласа на повече хора, а не под команда, не под строй да ходят да гласуват хората. Благодаря, че дойдохте. Сега ще видим дали госпожа Банева, която възпита един прекрасен, млад, преуспял бизнесмен. Ние сме семейни приятели, няма тайна. Това обаче не е основанието да сме заедно. Идеите, ние, мога да заявя, ние сме за това България да не се отказва от великата страна Русия. Много хора са яли. Тук имам няколко души, които знам, че работиха в Русия, бившия Съветски съюз, и си изкарваха прехраната. Тези хора си спомнят с добро за Русия. Не е хубаво президента ни в клин, ни в ръкав, без някой да го е помолил за това,
да става и да хули по адрес на Русия. Не е това подхода. Президентът трябва да е такъв, който да създава баланс. Да създава баланс, съобразявайки се с нашите интереси, които исторически са там, където преди малко спомена. Русия е велика страна, нека да сме в НАТО, нека да сме в Евросъюза, но тези отношения трябва да се преразгледат. Тези отношения не може като поне скапаци да бъдат само в една посока. Президента Ердоган, спомняте си, беше казал: нас на Запад не ни искат. Вие всички знаете това. Чули сте, Мюслим, моя колега учител, знае. Ние ще отидем на изток. Там ни чакат. Това са Русия, това са Казахстан, това са Китай, великите сили, които биха могли наистина, заповядат, наистина да променят живота на българския народ. Пазарите, ние с моя братовчет Бейсим сме се нареждали на опашки за праскови в Русия, за гроздето, за доматите, там се трепиха за тях. Значи, цели нощи опашки е имало за нашата продукция. Сега, Македония, знам си къде, не е нормално това да бъде, господин Банев. Убеден съм, че нашия глас ще се чуе. Много благодаря. Извинявайте, тук се разчувствах малко. Тук са хората, с които съм расъл, тези са хората, с които съм се делял в залъга. Един се хвали, че съм го направил добър музикант и съм му плеснал два шамара. И съм го донесъл един сас от Узбекистан. Но той е народен певец. Той е много известен, тук знаят хората. Тези неща са много ценни за нас. Ние обичаме България, ние сме привързани. Тук има едни деца, едни жени, едни, може би, формално, нали, по-са свързани от други политически сили, но са като приятели, да знаете. Благодаря ви много. Извинявайте, малко се отпуснах. Здравейте и от мен. Аз няма да стана, за да бъде по-задължителен разговор. Всъщност ще стана, за да подаря един букет на моята майка, която днес има рожден ден. Тя ще почерпи. Аз даже почерпих половината, сега другата половина. Мария, приеми от президентската двойка. Моля те. Президентската двойка. Приемам, да. Приемам, благодаря. Мога да започна от там, че винаги в нашия живот доброто и лошото са ръка за ръка. Високото и ниското. Аз съм в черно, защото вчера погребахме един от много светлите български хора. Не само, че е професор, не само, че е висш министър на земеделието, не само, че е човека, който заедно с Примаков и разбира се, и аз бях в този кръг, основахме Българо-руската търговско-промишлена палата. Желю Добрев си отиде вчера, всъщност изпратихме го последния път, но защо започвам от Желю Добрев? Ясно ви е, че ние сме заедно с Сели, защото изповядваме сродни идеи, много близки идеи и всъщност и целият ни жизнен път е много близък, защото ние сме рожба на една система, която се опита да изгради една модерна държава и в голяма степен успя и се опита да създаде един стандарт у хората, който не знам в следващите столетия дали някога може да бъде настигнат. Но ние сами избрахме пътя към демокрацията, но се оказа, че в България народно населението трудно може да приеме управлението на така наречената човешка хуманна демокрация. Нас не управляват или фашисти, или партизани, или сега мутри. Тоест, ние обичаме винаги да ни управляват така хардлайнери. Хора, които като тропнат по масата, да решат всичките им проблеми за една секунда.
Лично мен ме е срам, че живея в такава страна. Една страна, която се назовава парламентарна република, в която падари на Борисов вчера може да отиде в парламента и да си прави каквото иска. Преди това беше в Висшия касационен съд, преди това и където си иска, там си влиза, раздава правосъдие, тропа по масата. Това е срамно дори за една начална демокрация, да не говорим за една държава, която вече 25 години тръби, че живее в демократично общество. Всъщност при нас няма каквото и да е разделение на институциите, каквото и да е разделение на властите. Ние живеем в една класическа тоталитарна система. И за разлика от времето, което ние наричаме сега тоталитаризъм, особено по времето на управлението на Тодор Живков, ние членувахме в един изключително мощен икономически съюз и в един изключително мощен военен съюз и бяхме равноправни в него, в съвета за икономическа помощ. Сега ние сме джуджета. Ние сме слуги в така наречен най-мощен икономически съюз на земята, Европейския съюз. Ние сме не само слуги, а ние сме и най-бедните, както и Сали каза, в този мощен икономически съюз. Аз ще ви кажа от моя гледна точка, и тъй като имам огромен опит в икономиката, и позитивен, и за жалост много негативен опит, защо сме най-бедната страна в Европейския съюз? И защо сме слуги както в Европейския съюз, така и в НАТО? Първо, защото още в процеса на подписване на предсъединителния договор и документите, всички пакета документи към него, ние всъщност сами постелихме пътя, в който да бъдем 30-40 години напълно неравностойни на тези, които ни приемат. Сега, знаете, че заговориха власт имащите, че след около 40 до 50 години ще стигнем в средния стандарт в Европейския съюз. Ами, когато подписвахме предприсъединителните договори, какво гледахте, господа управляващи? Защо не поставихте, когато трябваше условията така, че в рамките на 10 до 15 години най-много ние да постигнем средния стандарт на европейците? Защо направихме така, че закрихме огромната част от нашите заводи? Закрихме практически отворения пазар на труда. Ние в момента в България нямаме европейски пазар на труда. Ние имаме най-първобитния, най-рестриктивен пазар на труда и затова огромна част от нашите хора в момента са извън България. Истинските хора с образование, с професии, в добра възраст да работят, 90% от тях са в Европа, в Щатите, в Канада, в Австралия. Защо това е така? Защото когато една държава е построена от пирамидален принцип, когато може да реши каквото си иска да направи, а за жалост нашия вожд също е слуга. Знаете, че практически Борисов и неговото управление изцяло козируват на две държави. Едната се казва Германия и втората се казва Съединени американски щати, на която пък Германия козирува. Защото вече толкова години след Втората световна война Америка не позволява на Германия да развие своята и огромна интелектуална и индустриална мощ, за да се върне там, където и е мястото, световен лидер в всички основни области. Ако така наречена дружба с Меркел и с задокеанските господари водеше до едно равноправно битие на българите, водеше до един равноправен бизнес, български бизнес с останалите, аз бих се съгласил. Но виждаме, че това не е така. Практически по всички основни икономически показатели и по всички основни показатели на жизненото равнище на хората, ние сме на едно от последните места в Европа. Или сме на последно, или сме на предпоследно, най-много да сме 3-4 места за последно. Ако това не е срамно, след толкова години на демократичен преход и след
почти 10 години вече, още 3 или 4 месеца ни остава да навършим 10 години в Европейския съюз, здраве ми. За 25 години съжалявам, че трябва да се върнем към малко по-далечното минало, но след Втората световна война България направи чудеса. Изгради цялата инфраструктура на държавата. Инфраструктура не е само пътища и магистрали, а колосалната инфраструктура. Започнато от язовири, вецове, АЕЦ и каквото си поискате. Огромни заводи, огромна икономика, 100% гарантирани работни места на всички български граждани. Сега в България се говори за 8% безработица. Това не е лъжа. Това е престъпление към българския народ. Аз познавам България в детайли. Корпорацията, която ръководи, има бизнеси почти по цяла България. Има места, където безработицата е 70-80-90 места. Няма работни места, други, освен на държавна или някаква общинска работа. Ако това е Европейски съюз, ако това е свободен пазар на хора, товари и капитали, аз не знам в какъв съюз не живеем. Съжалявам, че трябва да бъда толкова негативен, но от гледна точка на перспективата на едно такова управление, от перспективата на един такъв парламент, аз не виждам нищо добро за това. И затова и ние решихме да се кандидатираме в президентски избори, които предварително са ясни. Механизмите на тази власт, особено в последните 10 години, са толкова отвратителни, толкова антипарламентарни, толкова антихуманни, антидемократични, че всъщност практически изборите нямат каквото и да значение. Нашия глас няма каквото и да е значение. Ние отиваме, гласуваме, а всъщност накрая тези, които броят или които подменят бюлетините, печелят избори. На последните избори може да се представите, имаше 500 000 невалидни бюлетини. Чак толкова ли е прост български? Чак толкова ли сме прости? Половин милион идиота, които не могат да сложат едно кръще на бюлетина. Всяко нещо с мярка. Окей, ти бъркаш в кацата смет, искаш да се обладиш, но това е пълна подигравка с правата на българския избирател. Ние се кандидатирахме първо, за да можем да кажем пред вас това, което мислим. Второ, да можем да чуем какво вие мислите. И трето, да изградим мрежата от евразийски клубове в цялата страна. Аз съм председател на Националния евразийски клуб. Той беше учреден в декември миналата година, защото лично за мен съвършено близкото бъдеще на България, не далечното бъдеще на България, няма как да се случи без ние да се върнем на старите пазари. Без ние отново да потърсим старите пазари. Никой не говори да напуснем Европейския съюз, никой не говори да напуснем НАТО, но ние имаме два пътя. Или да продължим да бъдем най-бедните, най-послушните, най-нещастните в тези два съюза, или да започнем да изграждаме собствена истинска национална политика. А тази политика преминава през задължителен баланс на нашите интереси. Нашите интереси са както на Запад, така и на Изток. Президентската институция, самото президентство би трябвало да има 4 посоки, а не само една. Сегашното чучело, което се нарича президент, се скъса да плюе по Русия. Американският гражданин Митов, който отгоре на това е външен министър на България, се скъсва да плюе по Русия. И всъщност вместо ние да отидем и да застанем пред руските брати и пред руските партньори и да кажем: уважаеми брати, вие внасяте в България вече
25 години между 4, 5, 6 до 7 милиарда долара всяка година. А ние изнасяме в Русия, рекордът ни е 680 милиона преди 5 години, антирекорд е 190 милиона. Аз съм член на управителния съвет на Българската търговско-икономическа палата и целият този бюлетин идва от Руското външно-икономическо министерство, а не от българските власти. 5 години, повече от 5 години правителствената комисия на междудържавно ниво, междуправителствената икономическа комисия между България и Русия не е заседавала. Може ли си представите? Тоест, вместо ние да плюем по Русия, трябва да сме всеки Божи ден там, да ги каним всеки Божи ден тук и да им кажем: уважаеми приятели, нека вие продавате България 4, 5, 6, 7 милиарда, отворете вашия пазар за нашите, адекватно за наши стоки. А представете ли си, ако ние изнасяме 4-5 милиарда сега за Русия, колко работни места са? Само в областта на селското стопанство и на преработвателната промишленост, това са поне половин милион работни места. Поне половин милион. Къде са тези места? Няма. Съвсем накратко. Ние нямаме друга алтернатива, без да се повтарям, освен да проведем един истински национален дебат по приоритетите на България. Какво искат хората? Защото изборите няма как да го покажат, те са фалшифицирани. И сегашният референдум, както си го искат управляващите, така ще почнат да четат резултатите от референдум. Защото, за жалост, българското законодателство и българската практика референдумите не ги смятат за нищо. Да, имаш право да си правиш референдуми, но накрая този, който управлява държавата, той си взема решение. И той си прави каквото си иска. Отново ще се повторя, че за жалост държавата управлява главния слуга. Министър-председателя би трябвало да е главният слуга на народа. Той е министър-председател на един кабинет, който по презумпция трябва да се избира от Народното събрание, а Народното събрание по презумпция трябва да се избира от народа. Тоест Борисов би трябвало да бъде наш слуга, наш изпълнител, а той е наш господар. Тоест тотално е обърната пирамидата на народовластието, на така наречената демокрация. Ние няма как да се съгласим с една подобна практика. Аз се радвам, че сега на дебатите, които постепенно започнаха да стават по-интересни, там, разбира се, ГЕРБ въобще не се появява. Как ще дебатира с някакви смехотворни, които ще имат там по 50-60-100 хиляди гласа. На тези дебати интересно, лично за мен вече е интересно, че голяма част от кандидатите практически имат много сходни позиции. Те действително искат да се промени статуквото. Хората, които са издигнали, които стоят за тях, искат да се промени статуквото и то колкото е възможно по-бързо. Протестите в България са приоритет само на протестите. Защото в тях е властта, в тях са механизмите. Не се очудвайте, че Америка за последните 25 години е похарчила в България над 100 милиона долара, за да създаде повече от 90 различни клубове, културни институти, университети, подобни НПО-та и образование като протестарите. Тя много добре е захранва с информация. Тя отлично има предварителната информация и получават указания как, изпреварвайки, да изразят народната воля, народните тежнения. Последният пример е протести срещу Орешарски. Никак не харесвам конкретно Орешарски. Работил съм с него, искам да кажа, че той е
буква на функциите. Но по този начин да свалиш едно правителство, едва ли точно тези, които го свалиха, могат да бъдат наречени демократи. Ако действително вярвате в истинската демокрация, нека да направим така, че изборите да бъдат честни. И аз ще призова всички вас и всички останали, които биха гласували за нас, всъщност нека най-вече да наблюдават за честността на изборите. Защото това сега е най-важно. Ние нямаме по-важна задача и в това отношение ще се убедим, ние ще имаме една среща 10 дни преди изборите. Повечето от формациите и инициативните комитети, които са издигнали президенти, ще се обединим, за да можем да си обединим застъпниците в различните секции. Тоест, ако някои са по-силни в Кърджали, да имат възможността те да помогнат на другите формации, ако сме по-слаби, да кажем, в Смолян, други формации да ни помогнат и така. Тоест една чисто организационна помощ, която ще бъде обаче много важна, за да се наблюдават действително ли изборите са честни. Друг е въпросът, че вече на централно ниво, там където се приемат изборните книжа, там контролът е много трудно. Още веднъж ви благодаря за големия интерес към нас. Надявам се той да расте през следващите дни, които остават до изборите. И да ви кажа, че за мен този край, тъй като аз средното си образование го завърших в Хасково, винаги е бил един край на слънцето, един край на дружбата. Моят най-близък приятел, от 20 години живее в Истанбул, е роден в Перферек. Баща му също работи 8 години в Русия. Така че ние стояхме и на един чин. По бригадите спяхме в едно легло. Тогава още не се знаеше какво е това гей. Но какво да правиш? Времената се менят. Така че аз съм кръвно свързан с този край и се надявам, ако някога, дай Боже, да спечелим на парламентарни избори, то да помогнем истински за връщане на неговата стара слава. Още веднъж благодаря. Здравейте, колеги. Да, казахте, че ще се представите. Тук съм много инженер господин Недев и съм председател на Българска асоциация на пенсионерите обединени. Ние обединяваме исканията на всички пенсионери, на всички хора за по-висок стандарт, по-висок жизнен стандарт на българи. Както знаете, КНСБ изчислява на всяко тримесечие, че за да имаш нормален живот, жизненият ти стандарт трябва да бъде над 560 лева. Значи всеки човек, бил той баба, дядо, млад, бебе, трябва да има 560 лева, за да може да бъде нахранен, облечен, да живее на топло, да се лекува, да ходи на зъболекар, да ходи на кино, на театър, да има забавление, да си купува книги и така нататък. Ние обединяваме усилията на всички пенсионери за преизчисление на пенсиите по осигурителен доход. Защо? Защото осигурителният доход влиза във формулата за преизчисление на пенсии. Какво е това преизчисление? Значи осигурителният доход умножен по индивидуалния коефициент на старите пенсионери и по годините трудов стаж като процент. Примерно имаш 30 години трудов стаж, имаш 30%. Имаш 40 години трудов стаж, значи имаш 40%. Това е размера на пенсия. А нашите пенсии, на старите пенсионери, са усъвременени за последно през 2008 година, месец октомври. Тогава бяха усъвременени с 398 лева, което представляваше
осигурителният доход за миналата 2007 година. Но осигурителният доход расте. Защо? Защото растат заплатите на хората, растат постъпленията в НОИ и в момента за 2015 година осигурителният доход е 726 лева. Или като разделим 726 на 398, получаваме 1,81, даже и още една половинка има. Значи осигурителният доход е нараснал с 81%, а пенсиите са на нивото на 2007 година, на осигурителния доход от 398 лева. Много кратно сме ходили в НОИ, Националния осигурителен институт.